Ето тази детска площадка се намира в централната част на Черноморец и е една от най-посещаваните в града. Състоянието, в което се намира обаче, е плачевно. Пейките и детските съоръжения са стари, изпочупени и изключително опасни. Пясъчникът не се поддържа и е обрасъл с растителност. Такова е положението и на останалите площадки в курорта. Площадката абсолютно не е подходяща за детска игра. Най-вероятно не отговаря на никакви европейски норми за безопасност. Няма гумена настилка, пясъчника не е поддържан, половината съоръжения са разбити. И според мен, аз като родител не бих довел детето да играе на тази площадка. Вярно е, че няма площадки. Преди 4 години писахме подписка за големия ми син да направят, но не направиха, така че стара от моето детство площадка, просто да се възобнови, да не се тупат килими. Родителите от курортното градче срещат още едно препятствие по време на разходките с малките си деца. Тротуарите са в окаяно състояние и придвижването с бебешки колички по тях се превръща в истинско изпитание. Доста трудно по улиците, особено по бордюрите няма, всичко е разбито и коли паркирали, трябва да се движим по главните пътища, което не е добре за децата. Плачевно е състоянието и на градския парк, който е потънал в боклуци. Друго място за отмора и разходка в Черноморец няма, а местната власт от години пренебрегва проблема. Отправихме запитване към общината кога ще бъде извършен ремонт на детските площадки в населеното място. От телевизия Скат ще проследим темата.